Здравейте! Казвам се Илия Митков и съм един от основателите на счетоводна кантора Европа ВАД Консулт ООД. Ние сме с над 12 годишен опит в сферата на счетоводството и счетоводните услуги. Имаме добре изграден екип от хора, които ще се справят с всеки един възникнал казус в работата на всеки бизнес. Нашия екип е изграден от няколко човека, които се грижат за доброто обслужване на нашите клиенти. Залагаме на качествено обслужване, бърза комуникация и спазване на българското законодателство. Работиме с клиенти от най-различни сфери и браншове. Сферите, които работим, са транспортни услуги, спедиторски услуги, IT услуги и услуги, които са както на територията на България, така в Европейския съюз и света. Работиме на второ място и с свободни професии, така наречените фриленсъри, които работят както в България, така в Европейския съюз и света. И на трето място ние работиме с фирми, които са в сферата на търговията. Както физическа търговия, така и онлайн търговия, така наречените онлайн магазини. Те продават както в България, така в Европейския съюз и света. Други основател на компанията е господин Кирил Чубанов. Здравейте, аз съм Кирил Чубанов, експерт в счетоводството и счетоводните услуги. Много хора ни питат с какво ние сме по-различни от останалите счетоводни компании и счетоводни къщи. На първо място, ние много държим да бъдем отговорни и коректни към бизнесите на нашите клиенти. Смея да твърда, че ние имаме индивидуален подход към всеки един наш клиент, съобразен с неговите нужди и изисквания. Нещо, на което много държим, е бързата и своевременна информация, която да даваме на нашите клиенти. Това е нещо, което ни отличава. Доверете ни се и се свържете с нас за едно дългосрочно сътрудничество.